Конгресният център в Симитли се изпълни до краен предел от делегати от цялата страна, дошли да се включат в трудната и отговорна работа на юбилейния 15-ти конгрес на най-веселата формация у нас. Форумът започна с водосвет на младите вина, преминали през бурната и тиха ферментация и вече готови за консумация. Годината беше сушава, но пък нямаше болести по лозята. Това първо. Второ, на базата на слънцегреенето в България тази година, гроздето се наля достатъчно количество захарен градус, така че всички вина, които са произведени от тази година, са качествени и ще се помни тази година като една от годините с най-качествено вино. Че се пие качествено вино пролича бързо по приятното настроение, което обхвана всички. Виното, освен вкус, виното е хармония, виното е любов, виното е всичко онова, което ни кара да имаме настроение. Аз се подмладих с 10 години. Върнах се в младостта и мисля, че вече имам крила. Делегатите не загърбиха и важните организационни задачи. Избраха заместник-председател на партията и то от Бургас, защото по думите им това е край с традиции в лозарството и винопроизводството. Стефан Стефанов прие поста с огромна отговорност. Да разпространявам идеите и принципите на винната партия не само в региона, да увеличаваме членската маса не толкова заради броя членове, колкото до все по-голяма част хора да достигат идеите на винната партия, а те са много прости, чрез вино и с песен да пребориме душевната криза. В редовете на партията бяха приети 35 нови членове, една трета от които жени. Отдавна съм казал, че маса без жена, без цветето в живота, масата е пуста. Имаше и делегати обаче, които бяха на малко по-различно мнение. Господ е казал вино и жени, но виното е за предпочитане, то не мълчи, то мълчи, жената гълчи. След няколко наздравици бе постигнат консенсус. Запяха се песни за виното, извиха се хора, повиши се още и градусът на настроението. Партията е много хубава, ние трябва да се намешам някак се в ситуацията на България да я спасим, иначе... Винената партия може да спаси България според. Само винената, защото пием чисто вино и чиста ратия. Ахмак лози копае, юнак го пие. Това е моето послание. Аз искам да има и ахмаци, и юнаци, но да вървим напред, защото винената партия ще спаси света. Председателят на винената формация Иван Олейски бе удостоен с почетното звание доктор Хонорис Кауза на Международната академия Свети Трифон Зарезан за приноса му в популяризирането на виното у нас. Делегатите винари отчетоха, че отиващата си година е благодатна за тях, защото бъчвите в избите са пълни с качествено вино, което ще украси празничните трапези. Те си пожелаха да е плодородна и добра и новата година, за да могат достойно, с хубав умаен елексир да отбележат и следващия си 16-ти конгрес.